Сега ще покажа на нещо, обаче наистина едно древно японско упражнение, което не е хубаво да правите. Това е свързано с вашите чакри в съзнанието. Така. Сега, с много ти моля, Валя, като съсредоточи се и забравяй за всичко. Не дей да бориш, аз ще ти броя. Броенето почва от 1, 2. Издишаш. Чакай, това спря. Снима. Дишай дълбоко. Майцка. Валя. Да. Събудца. Ооо. Вкусно.